Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Без резултат премина срещата между държавния глава Румен Радев и служебния премиер Димитър Главчев. В същото време Даниел Митов съобщи, че се отказва от поста външен министър. Съобщения за експлозии в Иран. Информациите за вида и силата на атаката по цели към момента са противоречиви. Остава неясен отговорът на въпроса, отвърна ли Израел на атаката на Иран. Оставено без надзор в колата на баща си, 2-годишно дете я подкара и се блъсна в заведение в Монтанско. Добър ден, започва обедната емисия новини по света и у нас. С мен Владимира Илиева. Даниел Митов отказа предложението да заеме поста външен министър. Това стана след срещата тази сутрин на президента Румен Радев със служебния премиер Димитър Главчев. Очакваше се двамата да обсъдят предложенията на Главчев за 2 министерски смени. За външния и земеделския министър. Срещата приключи без резултат. След края и Главчев коментира, че диалогът с държавния глава продължава и докато Радев не подпише указ за смяна на министри, сегашните остават на поста си. Какво се случи днес и какво предстои? От Ирина Цонова, която включваме от президентството. Добър ден! Здравейте! Срещата на служебния министър-председател Димитър Главчев с държавния глава Румен Радев започна няколко минути преди 9 часа. Тя беше закрита за медиите и за нея не знаеше никой, включително най-близкото обкръжение на двамата. Разбрахме случайно. На излизане Димитър Главчев каза това, което и ти съобщи преди минути, а именно, че диалогът продължава. Малко по-късно той даде и специално интервю за предаването Панорама по Българската национална телевизия тази вечер с 2 важни новини. Вижте! Изходите са два. Или президента Радев ще издаде указ за предложените от мен министри, или няма да издаде. Ако не издаде, тогава остават тези, които са в момента и те си изпълняват задълженията, но аз с тях казах, че не бих работил по различни причини. Честно казано, бях забравил, тъй като не съм в ГЕРБ от известно време, бях забравил, че господин Митов е заместник-председател, съвсем искрено ви говоря. Мотивите ми да му предложа на него е, че от всички външни министри, които са през последните години били на този пост, познавам най-добре именно него. Нека да ви припомня една важна хронология по повод множеството атаки срещу избора на Даниел Митов и срещу факта, че пръв новината съобщи Бойко Борисов на събитие в Подуяне с членове и симпатизанти на партия ГЕРБ. Какво се е случило? Първо, Димитър Главчев е предложил на Даниел Митов, след което е информирал, разбира се, и лидера Бойко Борисов за това свое решение. Междувременно обаче Бойко Борисов съобщава новината пред партийния елит на фона на факта, че в същото време Димитър Главчев тече съгласователна процедура между него и държавния глава. Тя обаче се забавя. Забавя се и официалното съобщение на Димитър Главчев до медиите от неговата пресслужба, че той предлага тази промяна. А иначе, що се отнася до земеделския министър Вътев, Главчев по-скоро каза, че неговите причини са били лични и още първоначално той е имал своите мотиви да не приеме поста. Както и вие вече казахте, обаче, след всичко това, което се случи тази сутрин, изненадващо самият Даниел Митов каза, че се отказва от поста, защото е обиден от поведението на Продължаваме промяната Демократична България. Вижте. Със сигурност оттеглям своето одобрение за това да бъда външен министър. Разочарованието ми обаче е от позицията, която взеха ППДБ в случая. Вместо да подкрепят нашата номинация, номинацията на
на господин Главчев, те предпочетоха да влязат в логиката на президента Радев и да подкрепят неговата позиция. Естествено, че отговорността е на президента Радев. И така както нямаше да се меси, сега вече се е намесил. Външният министър си е негов и той носи в момента цялата отговорност. Искам да благодаря на служебния премиер господин Главчев за доверието. На господин Борисов, разбира се, за това, че подходи с разбиране към евентуална моя роля във външно министерство в тази ситуация. Аз приех, не защото това е самоцел за мен, бил съм външен министър, не е това въпроса. Въпросът е, че в тази ситуация държавата трябва да има ясен външно-политически курс, който да е про-атлантически, про-натовски, про-европейски. Сега става изключително интересно. Първо, какъв ще е хода на Димитър Главчев? Ще предложи ли нов кандидат за външен министър и кой ще бъде той и как ще протече от тук нататък диалогът с държавния глава? Румен Радев, чийто основен мотив да не приеме и да не подпише указа, е факта, че Даниел Митов е заместник-председател на най-голямата политическа партия в парламента в момента ГЕРБ СДС. Очакваме да видим развитието на този казус. Да, Ирина, ще следим какво ще се случи. Ирина Цонева с подробности за срещата между президента и служебния премиер. Благодарим ти за информацията. А след разговорите в президентството се отправяме към парламента. Милена Кирова следи политическите реакции там. Добър ден, Милена. Добър ден. Буквално преди броени минути служебният министър-председател Димитър Главчев влезе тук през централния вход на Народното събрание и коментира изключително лаконично, като каза, цитирам, нямам план Б. Иначе по-рано през деня лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отново повтори, че отговорността за служебното правителство е на премиера Димитър Главчев, като Борисов критикува Продължаваме промяната Демократична България за това, по думите му, че те не искат да коментират и не реагират по абсолютно никакъв начин на предишните служебни правителства, в които имало ярки политически лица и които бяха назначавани от президента Румен Радев, че по абсолютно никакъв начин не реагират и за министрите от редовното правителство, които след това останаха в служебното, а коментират Даниел Митов. Вижте още от думите на Борисов. Какви са вашите очаквания от тази среща? Никакви. Даже не знам, че си среща. Може ли да предложат друг министър на външните работи, да не е Даниел Митов? Абсолютно тяхна работа. Те носят цялата отговорност. След изборите можете ли да работите с доскорошните си партньори? Ще можете ли? А всичко зависи от тях. Аз не мога да разбера. Те не реагират нито по министрите, които бяха в служебните кабинети на Раде. Не реагират за нито един от тях. А те са няколко. Не реагират за сегашния министър на външните работи. Аз срещу човека от тях, който взех Дани Митов и го направих зам-председател. Партията го избра, за да имаме мост. Много интересно. За техните министри, които останаха, също си мълчат и считат, че им се полага. За техните областни управители също считат, че си в правото да го имат. А за какво е това право? Не знам. И на базата на какво е? Също не знам. Но вие сте много добронамерени към тези въпроси и всяки въпрос, всеки ден е свързан с външния министър Митов. Еми не е честно да ви кажа. Не е честно това. От опозицията отново повториха тезата си, а именно, че това е правителство изцяло на ГЕРБ и че отговорността за този кабинет е на трите формации, които промениха конституцията. Вижте. Просто очакваме кой ще е следващия кандидат на ГЕРБ, който да вземе поста външен министър, защото дори на малките деца стана ясно, че това правителство не е служебно, след като те промениха конституцията, тези три парламентарни групи. Всъщност имаме партиен кабинет, ние именно за това сме внесли вот на недоверие към него. Как мислите, че ще се развие тази криза в служебното правителство? Питайте Христо Иванов. Той позволи тази криза да се случи в нашето общество, давайки възможност на Бойко Борисов да контролира изцяло в момента служебния кабинет, защото той е изцяло на ГЕРБ. Разбира се, някъде там в гербаджийските сенки прозира и ДПС. Какво ще се случи, нямам представа, защото господин Борисов сутрин говори едно, на обед говори друго, утре ще вземе някой друг от Продължаваме промяната, ще го предложи за министър.
А от парламентарно представените формации днес от Възраждане се регистрираха за предстоящите избори в Централната избирателна комисия, като те казаха, че тръгват с заявката да спечелят както европейските, така и парламентарните избори. Милена Кирова, за политическите реакции след срещата в президентството, благодарим ти. И към водещата новина от света. Експлозии разтърсиха централната провинция Исфахан в Иран, съобщава държавната медия и твърди, че са свалени 3 дрона в небето. Според американски източници, Израел нанесъл ответен удар срещу Ислямската република. Атаката идва по-малко от седмица, след като Иран обстрелва с над 300 дрона и ракети Израел в отговор на удар срещу иранското консулство в Сирия. Сирийските медии съобщават за атака и в южната част на Сирия. Няма официален коментар от Израел. В Исфахан има ирански ядрени обекти. Международната агенция за атомна енергия съобщи, че те не са засегнати. Високопоставен източник от Иран обяви, че няма план за ответен удар срещу Израел и Техеран все още не е потвърдил кой стои зад атаката. Рано тази сутрин иранската агенция Фарс първо съобщи за 3 експлозии близо до военно-въздушната база Шекари в североизточната част на провинция Исфахан. Иранската държавна телевизия съобщава, че в 12:30 през нощта 3 дрона са били засечени в небето над централния град Исфахан. Системите за противовъздушна отбрана са активирани и дроновете са свалени. Ирански официални лица твърдят, че взривът на летището в Исфахан е резултат от активирането на противовъздушните системи. Здравейте, сега е 5 часа и 45 минути в района на Зарданджан и Исфахан. От 4:30 до 5:30 имаше експлозии. Беше нищо, просто звука на противовъздушната отбрана. Виждате, че тук е безопасно и сигурно, специално в този район и няма и никакви щети. Сутринта спокойни бяха улиците на Исфахан. Това показваше предаване на живо, осигурено от иранската държавна телевизия. Иранските власти спряха за няколко часа полетите на летищата в Техеран, Шираз и Исфахан. На сайтове за проследяване на граждански самолети се виждаше как те заобикали периметъра с ограниченията. Ирански източници твърдят, че няма нанесени щети при атаката, а агенцията с ним обяви, че няма данни за нападение от чужбина. Съвсем различна информация подават американски източници. По данни на американските медии, атаката е с ракети и зад нея стои Израел. Като цел не са били ядрените обекти. И Израелската армия и Пентагона отказват официален коментар. Крайнодесният министър по сигурността на Израел Итамар Бен-Гвир написа кратко в социалната мрежа X: слабо. В Тел-Авив тази сутрин израелците реагираха със смесени чувства. Атаката срещу Иран е необходима в този регион, който е много по-тежък от джунглата в Африка. Там животните се държат много по-добре от хората тук. А иранците се опасяват от ескалация. Като цяло не искаме война по никакъв начин. Войната е разрушителна, независимо коя страна атакува. Иран не планира отговор срещу Израел. Разглежда се версията за проникване на иранска територия, обяви високопоставен източник от Техеран пред Ройтърс. Американски медии съобщават, че Израел е предупредил за удар Вашингтон. Според анализатори, Иран се опитва да омаловажи атаката. Това е знак, че Иран иска да направи крачка назад от ръба, да минимизира ефекта от удара и вероятно да слезе от стълбата на ескалацията. В събота срещу неделя Иран изстреля стотици дронове и ракети срещу Израел. От Техеран обявиха, че нападението е в отговор на удар срещу иранското консулство в Дамаск. 99% от иранските дронове и ракети бяха свалени от израелската противовъздушна отбрана. От Министерския съвет и външно министерство коментираха, че във връзка с информацията за ответен удар на Израел срещу цели на Иран следят с повишено внимание развитието на обстановката. Министър-председателят Димитър Главчев е в пълна координация с службите и ресорните ведомства. Правителството има готовност да евакуира български граждани от конфликтната точка, а МВНР поддържа оперативен контакт и с партньорските държави и има готовност да предприеме необходимите действия относно по-нататъчното развитие на ситуацията. Към момента няма пряка военна заплаха за страната.
Европейски държави призовават за деескалиране на кризата в Близкия изток. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен заяви, че е изключително необходимо региона да остане стабилен и призовава двете страни към сдържаност. Отговор на съобщенията, че Израел е извършил въздушна атака срещу Иран, френският заместник министър на външните работи призова за намаляване на напрежението в региона. Подобен призив отправи официален Лондон, посочвайки, че все още Тел Авив не е потвърдил атаката. Британските власти коментираха, че Израел има право на самоотбрана. В изявлението на Даунинг Стрит се посочва, че сега е важно да се намали напрежението между Израел и Иран. Реакции се очакват от Италия, където се провежда среща на външните министри от G7. Първият дипломат на Италия призова за абсолютна деескалация. Оман, който действа като посредник в Близкия изток, заклейми атаката срещу Иран. В изявлението на външното министерство на страната се посочва, че страната осъжда многократните израелски военни атаки в региона. Промяна в правилата за вътрешен ред на Народното събрание разгневи левицата. На момента председатели на групи, комисии и отделни депутати можеха да организират кръгли маси, дискусии и пресконференции в парламента. Сега отделни депутати вече няма да могат. Мотивите на председателя да не се използва парламентът от всеки един от 240-те за предизборна кампания. БСП видяха друго – погазване на правата на опозицията. Искаме оставката на Росен Желязков. Случи се нещо потресаващо. Вчера издаде заповед, пресконференции, брифинги, срещи с журналисти, кръгли маси, дискусии и други подобни мероприятия с участие на външни лица се провеждат в Народното събрание само по мотивирано предложение на председателя на съответната парламентарна група или комисия. Ние трябва да искаме разрешение от председателя на Народното събрание. Това е безпрецедентно погазване на правата на опозицията. Единствената разлика е, че се ограничава възможността на отделен народен представител да прави в предизборната кампания срещи и да използва сградите на Народното събрание за event place. Представете си 240 народни представители да използват сградите на Народното събрание за предизборни мероприятия. Корнелия Нинова по всяко време може всичко, защото Корнелия Нинова. А разликата е, че не може да направи, примерно, отбелязване на бележите годишния на БСП в сградата на Народното събрание. Мисля, че в момента всички инициативи извън законодателната програма на този парламент са предизборни. А малко по-късно БСП представи доклада от парламентарната комисия за договора с турската газова компания Боташ. Според тях ежедневно държавата се ощетява с стотици хиляди долари. Виктор Борисов, включваме от парламента с подробности. Здравей! Добър ден! В доклада, който осветлиха от БСП, е записано, че турската компания и договорът с нея ощетява ежедневно страната ни с 500 000 долара. Също така Министерският съвет към онзи момент на подписване на договора не е бил запознат с пълните параметри в него. От БСП поискаха да бъде понесена лична отговорност и заявиха, че ще изпратят доклада от комисията, както Народната, така и на Европейската прокуратура. В резултат на този корупционен договор българския народ плаща всеки божий ден по 500 000 долара, т.е. приблизително 1 милион на ден, без да получава съответно срещу това нищо. Това са загубени пари. От работата на комисията Боташ в парламента е видно, че става въпрос за тежки корупционни практики. Докладът е подписан и ние сме готови още днес и веднага, като приключим с вас, го занасяме в българската прокуратура и го изпращаме с писмо до Европейската прокуратура. Този договор е подписан така, че създава един хаос и е подписан без знанието, забележете, на Българската енергиен холдинг. Българската енергиен холдинг де-факто въобще не е бил информиран и от писмата, които получихме в комисията, той не е участвал въобще в тези преговори. Това е нещо скандално. Този договор няма, колеги, клауза за прекратяване. Няма клауза за прекратяване от наша страна. Турската страна може да прекрати договора, но ние от българска страна нямаме такава клауза.
2-годишно дете се озовало зад волана в колата на баща си и се блъснало в близкото заведение. Случаят е от началото на месец април в монтанското село Мърчево. А за инцидента се разбра едва след като видеоклип от сушката се разпространил в социалната мрежа. Бащата на момченцето е спрял автомобила до заведение в селото, за да пазарува. Дете е спял на задната седалка, но се събудил и седнал на шофьорското място. Завъртяло е ключа на колата и е потеглил. Автомобилът е изминал няколко метра преди да се блъсне в клиентите на заведението, които били седнали отвън. Няма пострадали, но на бащата ще бъде съставен акт по закона за движение по пътищата. Акцията на БНТ по кръводаряване даряваш кръв, даряваш живот е към своя край. Финалът е днес в столицата в сградата на Българската национална телевизия. Всеки, който има желание, може да дари кръв до 14:30 часа в специално обособено пространство от екипа на Националния център по трансфузионна хематология. Така видяхме новините към този час. Сега следва прогнозата за времето с Христина Балинска. Желая ви хубав петъчен ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.